Победих на изборите, да! Получи се много забавна ситуация. И така, като обявиха името ми, са заклятничките на Линда бяха толкова убедени, че ще спечели тя, че гръмнаха конфети. Мога да направя много за това училище. Да върна стипендиите и по-добра храна в стола. Ще бъде трудничко, но ще си струва. Точно като целувката от вчера. Но е странно. Аз и Алекс се целунахме. Той си помисли, че съм Ема. Всъщност не зная, може ли до края да си е мислил, че съм Ема. Дори и с маските сме различни. Ако събера смелост, за да го погледна в очите, ще разбера. Но когато очите ни се срещнат, сърцето ми така се разтоптява, че ме хваща страх. Гледайте целият епизод по Disney Channel.